като лекар, ще кажа, че безвредно пушене няма. С дим или без дим, то вреди. И това е посланието и на Световната здравна организация. Безвредно пушене няма. Аз считам, че това са трикове на тютюневите компании. Различни видове устройства, с които предлагат, с които заблуждават хората, че по този начин ще могат да поемат само никотин. Това е обяснението на компаниите с новите устройства. Аз определено казвам, че ще изразя лично свое мнение, тъй като няма научни проучвания. Определено, когато говоря и отговарям на даден проблем, винаги се базирам на научните проучвания. В случая обаче времето е твърде кратко, за да са направени редица проучвания, които да докажат как вредят новите устройства върху здравето на хората. Това ще предстои в бъдеще, искрено се надявам. По отношение на най-новото, може би за него ме питате. Аз получих един мейл след едно мое интервю в една от медиите, че имало проучвания с 30 000 души, които доказват, че устройството е безвредно. Наистина ще се радвам, ако този човек ми изпрати данни, за да прочета, защото аз лично не съм се срещнала с такива проучвания, а и не очаквам за толкова кратко време те са на пазара да имаме резултати. Трябва години, за да разберем има ли вреда от пушенето на тези устройства. Какъв е механизма за новото устройство? Компанията ни обяснява, че тютюна не гори, тютюна се изпарява чрез едни улеи, които са от платина, сребро или злато, но в крайна сметка температурата е 350 градуса. При 100 градуса закипява водата. При 350 градуса аз считам, че тютюна гори. И се отделят токсични вещества. И се убедих лично, седейки до колега, който пуши новото устройство. В околността мирише на изгоряло. Когато приключи пушенето, погледнах цигарата, оказа се, че там, където е натъпкания тютюн, в цигарата тютюна е кафяв, т.е. гори. И по този начин считам така, виждайки действителността, считам, че наистина в това устройство не може да се изпари само никотин. Защото в това се убеждават и считам, че това е манипулация. Само никотин, който естествено ние го даваме и като под медикаментозна форма, за да влияем и за да лекуваме физическата зависимост. Но при 350 градуса от тютюневите листа да се изпарява само никотин, няма как да си го обясня. Така че, моето твърдо убеждение като лекар, аз се боря за здравето на хората, уважавам пушачите, защото знам, че тютюнопушенето е болест, че тютюнопушенето е зависимост. Използвам всички познати методи по света да помагам на пушачите да отказват цигарите. И всичко това го говоря с най-топли чувства към тях. За да кажа, че наистина негативите от това устройство ние ще ги виждаме след години. Но може би тогава ще бъде късно. Ще ви дам пример с електронните цигари. Електронните цигари излязоха по-рано на пазар. Още мисля 2005-2007 година. Достатъчно години се събраха, за да се направят проучвания. Също има противоречиви мнения. Едни казват, да, електронните цигари не вредят, други експерти казват, не вредят. Аз ще ви цитирам едно проучване, което беше публикувано в списание Торакс, вече в научно списание, това са научни данни. В проучването участват доброволци, здрави хора, не пушачи. Допускаме, че техният бял дроб е здрав. В продължение на 5 минути им дават да инхалират електронна цигара. След 5 минути
изследват функцията на дишането и съдържанието в издишания въздух на азотен монооксид. Каква е ролята на азотния монооксид? Да разширява бронхите. Нормално организма го произвежда, разширяват се бронхите, човек диша добре. Оказва се, че под влияние на електронната цигара намалява количеството на азотния монооксид рязко. Следователно, това дава възможност бронхите да се свиват. Тогава дишането няма да бъде пълноценно. Представете си, че един човек ежедневно пуши електронна цигара. Какво става с неговия бял дроб? Бронхите ще започнат да се свиват, но ще се отключи и възпалителен процес, който в последствие става хроничен. И затова авторите на това проучване заключават, че най-вероятно след години ще говорим за хронично обструктивна белодробна болест, предизвикана от електронна цигара. Това са все пак начални данни, с които разполагаме, но сме длъжни да споделим с хората и всеки да направи своя избор. Аз имам в своята практика едно момиче на 13 години. От тези безплатни профилактични прегледи, които провеждаме, то дойде по време на зелената линейка, пак за безплатни профилактични прегледи. Впечатлих се от ниските му функционални показатели на дишането. Попитах, пуши ли? Тя каза да. Аз пуша, тя беше на 13 години, каза аз пуша от 3 месеца електронна цигара, а пуши от 11 годишна възраст цигари. Поканих я да дойде в кабинета за по-подробни изследвания. Тя не се появи повече, но цитирам този случай, защото много деца, това са млади хора, това са тинейджери, на които белия дроб все още не е развит. Белия дроб се развива до 25 годишна възраст. Това искам да го чуят младите хора. След 25 години започва да старее. Както старее всеки един орган в човешкия организъм. Какво означава, че старее белия дроб? Означава, че на година той започва да губи част от обема си, защото вече не е толкова еластичен. Ако при един здрав човек губи около 10 мл на година от обема си, защото остарява, то при пушачите губи 100 мл на година. Това са 10 пъти повече. И затова при пушачите се развива хроничната обструктивна белодробна болест. Затова дихателните пътища се стесняват в резултат на хроничния възпалителен процес, който отключва тютюневия дим. Така че тези устройства, нови, вероятно ще изникват и ще се появяват нови устройства. Младите хора обичат иновациите и се втурват веднага, харчат пари. Искам да им кажа, че всяко едно устройство, свързано с горенето на тютюна, е вредно. Що се отнася до пасивното пушене, до хората, които се намират около хората, които пушат, няма доказателства също. Не мога да цитирам проучвания, които да доказват вредата, така както съществуват проучвания, доказващи вредата на тютюневия дим. Седейки до човека, който пуши новото устройство, Айкос, ако трябва да кажа, аз усетих аромата на изгоряло. На мен не ми беше приятно. Затова, защото и аз поех част от тези газове, които се отделят по време на пушенето на колегата. Следователно, времето ще покаже, а надявам се, че ще има и проучвания в тази насока. Моето лично убеждение е, че пушенето с новото устройство ще вреди на хората, които седят около тези, които пушат. Пушенето на цигари е избор на самия човек. Има две групи пушачи. Едните са, ние казваме, заклетите пушачи. Но това са хармоничните пушачи, така наречените хармонични пушачи. Такъв пушач има твърдото убеждение, че пушенето на цигари едва ли не е смисъла на неговия живот. И такива хора са идвали при мен. Не за да търсят помощ. Те идват болни, за да им помогна да лекувам последствията от тютюнопушенето. И когато се опитам
да мотивирам този човек да откаже цигарите, аз виждам, че той, у него липсва такъв мотив, липсва мотивация. Той казва, че така му е хубаво. Вие много сладко говорите, докторке, но аз няма да спра да пуша. Това е неговото убеждение. Това е хармоничния пушач. На такъв пушач трудно се въздейства. Дори и разболял си, трудно дишаш. Втората група са дисхармоничните. Хората, на които можеш да въздействаш. Хората, които пушат. Е, подражавайки, доставяйки си някакво удоволствие. На мен ми е много трудно да си обясня как мога да изпитам удоволствие от една цигара, но така е. Има такива хора, изпитват удоволствие. На тези хора обаче можеш да им въздействаш. Когато започваме на тема тютюнопушене, въздействие на тютюнопушенето върху човешкия организъм, върху здравето на човека, една част от тях, напускайки кабинета, и знаете, аз го научавам това след време, има и такива, които след разговора, който проведохме в кабинета, без никакви, дори без никакви методи за лечение, аз спрях да пуша. Това са дисхармоничните. На тях можеш да им въздействаш. Но, защо пушат хората? Аз мисля, че голяма част от тях намират утеха от трудното ежедневие в цигарите. Също от разговор с много мои пациенти, разговор с пушачи, които идват и търсят помощ, откажат цигарите. Особено когато се качат цените, това определено повлиява, защото казват, аз не мога да си купя някои хранителни продукти, пък си позволявам да дам за цигари. И такива разсъждения съм чувала. Повечето казва да, това е навик. Навик, когато някой ме ядоса да запаля цигара и да се успокоя. И аз веднага отговарям с езика на медицината, това е вярно. Никотина е този, който ти създава спокойствие, за съжаление обаче в първите 15 минути. След това, натрупвайки се, той има освен така възбуден ефект, има един задръжен ефект. Ама този задръжен на втори етап ефект е вреден за хората. Защото той води до тази зависимост, да не можеш без никотина, да не можеш без цигарата и в същото време да увреждаш целия организъм от тютюневия дим.